Дясно, той си е отляво. Така че. Твой е ляво. Подбора е на Георги Мишев. Аз съм уж отляво. Аз съм отляво. Аз съм отясно, да. Мисля, че съм отляво, като ги гледам хората. Литературна критика. Любен Георгиев. Георги Мишев не може да отговори на въпросите, какво е направил за литературата през цялото си блажено депутатстване. Защо е проспал като народен представител разсипването на културата? Сега протяга ръка към Съюза на писателите, защото го привличат съюзните имоти. Неподправената истина е казионщината на мнимия дисидент. Той няма нито една книга, която може да се преиздаде, нито един филм, който да се гледа. Всъщност, той остава без писателска биография, което е почти непоправимо. 1999 година. Воймир Асенов. Гражданино Мишев. Отново доносничиш срещу Съюза на писателите. Срещу моите колеги. Ти и вие, хората като теб, разнасяте зарази. А аз съм чистоплътен човек и трябва да пазя обществената хигиена, защото ти си грип. Болест, която е обществено вредна. Твоята фамилия Мишев не идва от Гони Михаля, а от Мишкоет, който и в матриархата, и в патриархата буди отвращение, който рови в долапите за сиренцето. Целият ти живот е доказателство за такава дейност. И вилата ти, и спестовните ти книжки, които не съм чел. Ти си за мен един мишеник. И нищо повече. Ето защо трепери, мишеник. Трипери. А аз ще те гледам с тъжен македонски поглед. Критика от дясно. Енчо Мутафов. Кандидат професор на филологическите науки. Георги Мишев зоваше тлъсти суми от профсъюзната комунистическа ясла. Зато е онак на правдата, който си построи къща Палат Панчарево, не безизвестния, не друг, как Красимир Куюмджиев, бе казал, че има фигура на Санчо Панса и физиономия на Хитър Петър. В комунистическо време Мишев го е крепял големец от неговия край. После смени този големец Желю Желев. Сега води рубриката във всяка неделя. Бате Кево, още ли го търпиш край себе си? Атанас Славов. Селяне с колелото на Георги Мишев е квази литература, панаирджийска консумация, цирк, безотговорност към акта на стошението, пито платено, чукаш на крак и бягаш. Всяка селска литература е написана от селянин, а едва ли е нужна аргументация, че всяка истинска литература може да бъде само градска. Литературен вестник, 2005 година. Виктор Пасков. Целокупният народ разбра, че Георги Мишев е против Филип Димитров. Многострадалният бивш дисидент, познат в литературните среди с апетит към синекурни длъжности, с къща Палат Панчарево и на още недвижими имоти в резултат на мъченичеството си.
Иван Цветков от ляво. Бившият храненик на реал социализма и тартор в кинодраматургията, сега е в позата на морализатор и съдия. Дели писателите на партийци и безпартийни, с цел да окепази всички. Вие, Г. М., страдате от една опасна болест, наречена лидеромания. Успокойте се, вашите планове за реал капитализъм се осъществиха. Фермерският ви менталитет възтържествува. Благовеста Касабова. Искрено съжалявам, че прочетох Мир на страха ни. Как да се доверим на честната дума на автора, че К. Константинов го е приемал в дома си? Или на глупавата лъжа, че СБП е почти мъртъв и в разруха? Напротив, той е още по-привлекателен. Построи се нова станция в Созопол и направиха основен ремонт на сградите и в Варна, и във Варна. Жалко, жалко! Мога да кажа само мир на съвестта на ГМ. И певци песни за него пеят. Марко Ганчев над схватката. Един поет, преди почти почитан за независимата си особа и от тълпите даже попрочитан, сега обира всичката им злоба след подписването на Конституцията. Предател! Викат му тълпите сини. Ей, ренегат! Червените вилнеят! Червените морани стават сини, додето сините му червенеят. Отскача от захвърлена тояга, подскача от захвърлени павета и тъй, високо както се полага над схватката, издига се поет. Най-напред искам да ти благодаря за поканата. Няма да скрия, че съм се чувствал богат през последните 30-35 години. Богат от това, че сме си имали уважението един към друг. Че съм имал уважението на един човек на здравия разум. Един човек, който знае откъде е тръгнал, на къде е тръгнал и най-важното знае как да стигне там, за където е тръгнал. Преди 3-4 години беше сигурно, прочетох едно интервю в един много тиражен тогава вестник. Когато се стигна до неизбежния въпрос, какви са творческите ти планове, ти малко така категорично сърдито почти викаш: дядо Господ ми е забранил да си правя дългосрочни прогнози, мета работилницата. Това метене ме смути, защото съм чел в Найден Геров, че това означава сметла, изчиствам нещо. Това означава, че се готвиш кой знае за къде. Като минаха обаче няколко години, като издаде Стой от тая книга, викам: значи бати Георги, докато е мел работилницата, виж какво е направил. Написал е книгата Мир на страха ни. Кристин говори доста талантливо и доста умно и доста задълбочено. Аз искам да кажа само две думи. Такава книга бати Георги, според мен, може да напише само човек, който се знае цената и който не цепи басма на никой. В тая книга пише, че ти си документираш в разни тефтери, в бозовата тетрадка там разни неща. Аз също съм се документирал някои работи, но отделно ще се приказвам за тях. Сега искам така и друго. Че ти освен в тефтерите и в бозовата тетрадки си документирал някои работи в едни книги от моята библиотека. И
се написал отдолу 2 март 1982 година. Сега защо се сещам за тая приказка? Защото преди няколко дни прочетох друго интервю. Пак стигате до въпроса за творческите ти планове. Ти пак викаш, че дядо Господ ти е забравил да правиш дългосрочни. Обаче казваш вече, малко си смечил тона. Не викаш мета работилницата, а викаш премитам работилницата и подреждам сечивата. И аз сега пак отварям Найден Геров. Найден Геров пише, премитам означава мета изново, повторно. Second hand. Така. Сега казвам ги тия две думи, това са две словоформи, бих казал другите хора. Защото едно от нещата, заради които аз лично много те ценя и уважавам, че ти знаеш смисъла на думите, които употребяваш. Твоите думи тежат все едно дали ги казваш или ги пишеш. Те са еко-думи. ГМО няма. И както ти на няколко пъти, на няколко места в мемуари си казваш и не употребяваш евфемизми, да е хубаво се казвам. Ти изразяваш много ясни и точни думи. Може да се забравя, само ще кажа, там след един злополучен сценарий, в който нещо за Априлското въстание, как разлиши шуми ги тичат нагоре надолу, после ти тръгнаха да стават поборници. Върна го обикнати и обичани от тебе и добре описан мини съвет. И ние сме увесени на съвет и Борито Христов беше Иван Павлов, сигурно се сеща за един далечни години 80-та. И някой, може би Иван Деча, вика, Иванчета, не се отчаявайте. Активните борци ще отидат и вашия фин пак ще стане. И мадреца Георги Мишев с пророческия си глас вика, не баламосвайте, момчета. Активните борци в България никога няма да свършат. Това чето в мемуара ти, тия думи ти си ги казал в 80-та година вътре. Но чета, че ти в 1967 година, ако не се лъжа, като пишеш материала за Христо Карпачев. Това е било тогава някъде, бъде. Ти казваш, а така е по-рано, ти казваш, ти обикаляш цялото село, някой ти разкажи нещо за Карпачев. И накрая вече почти отчаян викаш, едно нещо се разбрал само, че почти цялото село е атрактивни борци. Тоест, ти преди да ми кажеш на мене, че активните борци няма да свършат никога, ти си го видял вече преди 15-20 години, премислил си го, за да го кажеш. Сега искам още едно нещо, без да удължавам регламента. За този 2 март 1982. Седяхме така, приказвахме се, става дума за нещо мое, с което имаше ангажимент някакъв. И любезно употреби личното безпременение в това лице множеството си. Викаш, ние с тебе ще правим малки часовници. Нека вика другите да правят големи часовници. Тия дет са по стените и куковицата куко правят. Нека да правят някои часовникови кули, ако искат. Ние ще правим малки часовници, които обаче ще показват точно време. Ще показват времето без погрешно. Пак се връщам на употребата на думите. Бати Георги, ти не само ги слагаш на място в писането и в казването. Това за мен е в тези твои думи, ти ми отвори очите за философията на това, което ти пишеш. Бях си купил тази книга в 70-та година. Истина ли не порадах? Есени панели. Пак я прочетох, но вече през погледа на малките часовници. И всичко друго, което съм прочел, аз всичко съм прочел от тебе, мога да ти кажа, между кориците на твоите книги, Бати Георгие, цъкат безброен малки часовници, които показват времето безпогрешно. Броен малък часовник, който трябва се казва преброяване на дивите зайци. И ще кажа сега защо. В една малка, кратка литературна форма ти си побрал всички слоеве на тогавашното общество.
от селените, които се подсмиват доволно, като спори ветеринарния с гостите от града. И се разсърдват само ако не им платят, че са гонили дивите зайци. През другото време те просто са подсмиват. Ти си нарисувал цялата обществена картина. Всички обществени отношения, и то между началния учител, ветеринария и човека от статистиката. Бате Георги, сега ти кажа вече, тогава намерих думата страх, която е влязна в заглавието на тази книга, написана колко години преди това, не знаем. Страхът движи всичко в този малък часовник. Ти си казал там, кой се страхува, от кого се страхува, защо се страхува, какво прави страхът от нас. Страхът, ветеринарният доктор цитирате точно, не го беше страх от нищо. Началният учител обаче го е страх и ти както кажеш, той беше по-въздържан. Ветеринарният не го е страх, защото той е единственият, ако го подгоняха, както ти казваш, някой е да ви. А он го е страх, защото в Ловешника, в окръжния град, института бълва от начални учители и селата гамжаха от начални учители. И сега, ако трябва да се върна пак на мир на страха и да вържа онен страх се стоящ, знаеш какво ще съм се намислил да ти кажа? Тогава българските села, бати Георги, гамжаха от начални учители. И тук там е ветеринар. Сега гъмжат от ветеринари. Това са бивши учители, които са захвърлили дипломите за начални учители и са си извадили фалшиви дипломи за ветеринари. И сега след мета, искам да ти дам подаръчето. Един така малък отзад пише 5 ноември 2005 година. Давам ти го да видиш как сме излезли с тебе преди 10 години. Да го пазиш след 10 години, като насъбереш, да гледаме как сме излезли преди 20. И имам една зарека с Армаганището. Ще ти кажа още една словоформа. Попремитай работилницата, но не бързай, бате Георги, да пущиш кепенците. Бих искала някакси да сме имали по-дълга история заедно с Георги Мишев, за да мога да кажа някакви лични думи. Истината е, че ние всъщност сме се виждали много, много рядко, но това, което казах току-що, не беше пълната истина. Сред любимите ми филми са Вилна зона, Самодивско хоро, Преброяване на дивите зайци, така че със сигурност половината от нас са виждали другата половина. И сега ще направя това, което най-много мразя някой друг да прави, когато има тържество, той да започне да шушне с листа. И така, но Георги Мишев ме покани заради... Текста, който се казва «Пир на духа ни». Това е рецензия за «Мир на страха ни» на Георги Мишев. Тази книга няма да се хареса на всеки. Няма да се хареса заради това, че в нея всичко е цитирано с факти. Цитирани са реплики и имена. С ясно заявени лични позиции и тълкувания. И за разлика от многото мемуароподобни книги у нас, в които авторите хем искат да кажат нещо, хем внимават да не излезе, че са го казали, хем искат да разкрият някой нелицеприятен факт, хем го завуалират за сложна система от алегории, защото който трябва, той ще ме разбере. «Мир на страха ни» е написана със спокойна прямота, с остроумие, с скептична проницателност, с впечатляващ широкоекранен обхват, но в прав текст, без дипломатични извивки. Липсва страхът, който запушва устата на мнозина, навярно с не по-малък опит от неговия. Липсва съобразяването с различни властови фактори, от които в малка държава като нашата зависи бъдещето на писателя.
Такава книга се пише само веднъж живота и то далеч не във всеки живот. Георги Мишев осъзнава това. Мир на страха ни е мемуар, който обхваща периода от най-ранните спомени на автора за родното му село Йогла в Ловешко до вакханалията от задколисна политика и телевизионна по-късност днес. Точно с 80 години. През това време България преминава през два коренни прелома и множество по-дребни партийно-бюрократични еволюции. Но, както разбираме от книгата, нито една промяна не се опитва да оправдае шумно декларираните си цели. Между впечатлението от първите дни на социализма, цитирам, ремсистите бяха гласовити и заглушаваха останалите версии. Те наричаха преврата на 9 септември светла дата на всенародно въстание, после въстанието им се видя слаба ракия и го превърнаха в революция. И цитираните думи на съветника Косио, Косето Мишев от началото на демокрацията, няма смяна на системата, има смяна на елитите. Сега сме длъжни за нула време да създадем новия елит, новата буржуазна класа. Разликата не е съществена. По големите политически обрати, фалшивото обещание за народовластие след 9 септември и фалшивото обещание за справедливост след 10 ноември, внимателният поглед на автора открива повече общи черти, отколкото главните действащи лица биха искали да признаят. А причините за това са както общочовешки, така и чисто български. Алчност, жажда за власт, мечтата на лумпена за ново раздаване на картите. И дълбоко объркани представи за добро и зло, редно и нередно, истина и лъжа. Независимо, че до тук говорим за общата политическа рамка, мир на страха ни е изградена изцяло върху лични събития, видени през собствените очи, от височината на обикновения човешки ръст. Германци с мотори, червеноармейци върху каруци без ритли, американски бомбардировачи, пишман революционери, битови садисти, партийци, кариеристи, писатели на гъждачи, членове на ЦК, нови милионери, тарикати и обикновени престъпници преминават като червен вятър през изстрадалата територия на променяща се България и всеки оставя след себе си последствия, за които не отговаря. И сред този кръстопът честните хора полагат неимоверни усилия да оцелеят, да запазят достоинството си. Всичко това е разказано с майсторска лекота и хумор, но хуморът не е крайната гара, до която читателя ще бъде отведен. Под него често пъти се крие драма, която е трудна или срамна за изговаряне. И все пак е изговорена до край, защото именно този низ от уж дребни събития изгражда голямото туловище на историята. Пътят на българина от времето, в което е бил господар на съдбата си и стопанин на имотите си, до превръщането му в объркан обект на вътрешни и световни събития, е усеян с горчиви билки. Мемуаристиката е сред най-слабо дискутираните жанрове у нас, колкото и парадоксално да звучи това за книги, адресирани към обществения живот в страната. А всъщност е сред най-силните. Хем съм сам, хем няма никой на Рангел Вълчанов. В търсене на изгубеното племе на Марко Ганчев. Поражението на Константин Илиев. Преди да се роди и след това на Ивайло Петров и други, списъкът далеч не е изчерпателен, с индивидуални проявления на традицията започна у нас с записките по българските въстани на Захари Стоянов, видрица на поп Минчо Кънчев, спомени с българските въстания на Никола Бретеров, а защо не е житие и страдание грешното Софрония. Тази могъща поредица от разкази в първо лице единствено число, рядко бива тълкувана като гръбнак на българския литературен наратив. Малко патриархален, но все пак гръбнак, а вероятно тя е точно това. Някои от изброените по-горе предшественици присъстват и в книгата на Георги Мишев. Било като четиво. Като четиво на героите, било като пряк цитат от страна на автора. Споменаването им в мир на страха ни е знак, че за миналото е важно да се разказва, че във времена на промяна хрониката е най-добрата котва на идентичността. Един добър мемуар никога не е просто сбор от житейски случки, защото те в своята разнопосочност не означават нищо. Разказаните събития в него неизменно се въртат около своя невидим ос. Понякога това е пътят на автора към успеха, понякога това е сложното осъзнаване на мисията в живота.
В мир на страха ни тази ос е истината. Борбата за истината между хилядите по-малки, но по-силни лъжи. Отхвърлените в случайен разговор, но превърнали се в пророчества мнения. Онова, което наистина се е случило, но по цялата пропагандна шума е останало скрито. Премълчаваната, преиначаваната, заплашваната истина. Георги Мишев пише книгата си като мъчително свидетелство за преживяното от много хора, което не след дълго може да бъде пометено от официалните версии или отдавено от хаоса на пустословието. Вероятно ще има засегнати, които ще оспорват всеки факт по-отделно, но едно не биха могли да отрекат. Тази истина, за която Георги Мишев разказва, до сега не успя да се появи нито в учебниците, нито в пресата, нито в публичното пространство на България, а е била и все още пред очите на всички ни. Заглавието «Мир на страха ни» звучи като заклинание към другите, казано от един вече свободен човек. В началото на 90-те години, много преди да стане конституционен съдия, Румен Ненков, с когото случайно се запознах, ми е разказал как Мишев всяка сутрин е идвал в съдебната палата, за да поднови отхвърлената за пореден път молба за регистриране на Русинския комитет. За моя радост Румен Ненков е тук. И аз му припомних това, което той ми е разказвал. Не познавам друг български писател, който така да обича истината и свободата и така да ги отстоява с риск за собствената си сигурност, както Георги Мишев. И ако аз съм си позволил някои дързости, то е било, защото ми стана неудобно пред него да продължавам да се скатавам. Който го е чел, познава благините му, чистите, пестеливи и хвъркати изречения. Само неговото си непатентовано изобретение в хората, повествование, насечено на късове, по-големи и по-малки, капки десетилиран живот, в които се оглежда цяла вселена. Тази композиция е дошла от киното. Наричайте я принципа на мозайката, на пъзела, на легото, но тя е едновременно разглобяване, изглобяване на действителността от голям майстор-конструктор. В 80-те години се говореше, че Росен Босев, Владимир Зарев и Любомир Левчев, когато си искат, могат да отскочат до Париж, както аз мога да отскоча до Пивоваря. Дори публично си спомням едно признание на Левчев, че возейки си в такси из Париж, му откраднали ръчната чантичка, в която се криели франковете му, в която е носил франковете си. Независимо от това, че тези хора познаваха Париж и Европа, никой от тях не се сети да напише есето «Европеец», есето на Георги Мишев по повод 110 годишнината на Елин Пелин. Така тези, които минаваха за европейци, станаха селени, а които минаваха за селени, станаха европейци. Пак в 80-те години се зарекох да изчета всички балкански писатели, преведени на български език. Така попаднах на романа на Григориос Ксенополос «Богати и бедни», в който се разказваше за зараждане на социалистическото движение в Гърция. Аз в ония години 80-те бях от хората, на които сякаш пъпа ми беше хвърлен в кафенето на писателите и се там киснех. И баш там дойде една сутрин Георги Мишев, който беше противопоказен на мене. Той не ходеше по кафенетата, но аз като го видях се втурнах към него да му доверя това, което му вълнуваше. Споделям аз за този роман и му казвам: абе, какво излиза, че тези всички, които са основатели на социалистическо движение в Гърция, са все хора мързеливи, лениви и за нищо не стават. Георги Мишев така ме изслуша и каза: аз отдавна искам да напиша този роман, ама няма как да го напиша. Помня, че баща ми е разказвал за неговия чирак в бачларницата, който пъхтал две седмици на наковалнята, видял зор, хвърлил чуковите и казал:
Майсторе, тая работа не е за мене. Аз не искам повече да работя. Аз ще ставам комунист. По нашия край се казва комунист, ако не знаете. Плевенско Ловешки. И вика Георги и стана. И стана комунист. И минаха 20 години и чак 2003-2007 година този роман се появи. Той не можеше да бъде написан поради цензурата. Появи се този роман на Георги Мишев, а ето няколко години след това се появи и се появиха и неговите мемуари «Мир на страханите». Искам да спомена за тези две книги, че за мен те се четат една в друга. Те се оглеждат една в друга. Тези две книги са уникален пример в българската литература, как факшъна, както казват учените хора, става фикшън. Те са и уроци по писателско майсторство и те са и осъзнаване на това, което правиш, което в нашата литература са го постигнали, според мен, само трима писатели. Константин Константинов, Далчев и Илия Волен. Ще претупам текста и ще отида към края. Допреди този роман, в разказите и повестите на Мишев, ние притежавахме следствията от социалната деформация, но не и дълбоката коренна причина. Разполагахме само с обратното летоброение на Мишев. Причината бе в цензурата. Промената след 1989 година потвърди, че обратното летоброение всъщност е библейското броение. Последните да станат първи. Последният художествен текст, романът Патриархат, всъщност е кишилията камък, който възвърна естествения ред не само на събитията, но и народовата генеалогия на характерите в повествованието на Георги Мишев. Издателство Хермес с новите издания на Мишев възстановява причинно-следствения ред. Понеже поради малопройност сме обречени на васалност, управляващите ни са вечни сектанти, по-верни от папата, а управляваните вечни опортунисти. Пешкира опира народът. Макар да парадират с народния си происход, нашите управници не обичат народа си. Инак нямаше за четвърт век да сме под санитарния демографски минимум. И се да започваме от гола поляна. Един български феномен, дефиниран безпогрешно от Георги Мишев. И понеже за 25 години махалото се върна, пак отдето започна. Отдолу вожда, до да живее вожда. И понеже тия, които построиха социализма, сега трябва да ги изтърпим да построят и капитализма. И понеже територията на свободното слово все по-се смалява, да се порадваме овреме на двете рожби от епохата на свободата. Романът Патриархат и мемуарите «Мир на страха ни». Когато страхът мирува, истината тържествува. През 95-та година Тончо Жечев, по повод 60 годишната на Георги Мишев, написа «Последния летописец на българското село». 20 години по-късно мога да нанеса малки корекции. Ще замина думата летописец с класик и българското село с българския живот. За мен Георги Мишев е последният класик на българския живот. Като идвахме, сам се чудих какво трябва да прася. Зайците е добре, зайците е хубаво. И си помислих за една песен, която съм правил не по повод на филм на Георги Мишев, а един филм на Никола Ковачев, който се казва «Инмемориум», а по текст на Марко Ганчев. Позволил съм си, няма да я пее цялата, позволил съм си само да променя финала на Марко, той няма да се сърди. Тогава да не я пее. И тъй човек
се самоусъвършенства. Не той вече пещерен дивак, натраснал фазата от многоженства, човек блаженства в моногамен брак. За да не вземе той да се излага с мое, което е било преди, човек над новия си брак заляга и го повтаря да го затвърди. Повтаря му формата, тъпчигедеде, повтаря му съдържанието, тегидегедеде, повтаря му пачката, повтаря му запетайката, повторението е майка на знанието, или повторение му е майката. И в речите отидохме далече, и ще отидем още по-далеч. Човек не произнася празни речи, а с отрицание ги пълни вече срещу предишната си празна реч. За да не вземе той да се излага с онуи, което е било преди, човек над нови речи все заляга и го повтаря, и ги повтаря да ги затвърди. Повтаря им точката, им чикада, да, повтаря им запетайката, да, но не чак до точката и не до запетайката, например. Повторението е майка на знанието, става. Ами, що не би майката? Като получих поканата за това честване, веднага се почувствах като Жозе Моуриньо, известният футболен тренер, сега е в Челси. Специалния. Щото него го нарича специалния, в поканата пише със специалното участие на 7 души, между тях и моето име. Същевременно в поканата не пише специалния писател, очевидно става дума за един съвсем обикновен писател. Поради което аз няма да му пея трупар, а ще започна с един действителен сън от снощи. Тя дори жена ми не го знае. Сънувам, че кацата в мазето е протекла. И един глас ми казва: ноември е, време да слагаш зелето. Кацата се е разсъхнала, иди в село Югла, намери бъчварница дъб и поръчай нова каца. Има един майстор, който изглежда добър според това, което пише. Исках да отвърна на гласа, че няма такова село, то се казва Йоглав, а в него няма бъчварница, отдавна е национализирана и едно чираче ремсище отмъкнало инструментите. Но че има писател от същото село, който с перото си дяла думите като дъги за бъчва, после ги събира и набива обръчите, ала не железни, а от гъвкави, цепени, лескови пръчки, първо парени и после увивани. И че този писател освен това знае още как се гръсти конопа. А пък аз го познавам, защото като студент втори курс съм публикувал портрет за него с писание Кино изкуство. И ако тогава този писател е бил искрен или пък може би е искал да поощри един млад тогава критик, харесваше онези студентски страници. В тях бях написал много неща, но сега само 2-3 реда изречения. Своеобразието на таланта му, личните пристрастия, неповторимата авторска нагласа определят темите и обектите на неговото литературно творчество. Той слиза само едно стъпало под шумната динамика на всекидневието, но това се оказва достатъчно, за да попадне в своята толкова характерна територия. От този ракурс вътре в сечението той наблюдава, анализира и без да се натрапва, оценява. И колко дълбоко мотивирали се на глед съвсем обикновените делнични прояви на неговите персонажи.
А какво може да подозираме за тази писателска лекота, много често ни провокира сам авторът. На една от книгите си е поставил набрано с дребен шрифт под заглавие «Прости провинциални разкази». За Георги Мишев всички тези дребни неща у хората и между тях са решаващи белези на голямото. Това е негово категорично верою и най-сериозен мотив за творчество, край на цитата. А сега добавям, че той е писател с чувствителна социална мембрана, собствен тематичен диапазон, точно око, здрави нравствени критерии и умение да меси думите, което се нарича писателски талант. От една страна пише за адамити, които, знаем от историята на християнството, са събличали голи при религиозните си ритуали, но пък пише и за добре облечени мъже, които със скъпи костюми прикриват духовната си голота. Няма сведения дали той в бедните си студентски и кореспондентски години е ходил гол като адамит, но когато стана народен представител във Великото народно събрание, пак изглеждаше нормално сред другите добре облечени мъже в парламента. Сега за изненада на мнозина трябва да кажа нещо, което трябва да го каже Георги. Разбира от жени. Искам да кажа от жени на полето в ТКЗС-то, които живеят в свой своеобразен, непознат от историята матриархат. Но разбира и от мъже. От всякакви началници в административната или партийна иерархия, които знаят как се прави и как се пази матриархат, патриархат, пардон. Съвсем поразяващо обаче той разбира и от статистика и от преброяване на диви зайци. Тъкмо сега е момента да пусне един проект за еврофинансиране по програма развитие на селските райони с бенефициент Националния статистически институт, представляван от Ицко Финци. Поне трима режисьори наложиха името си в киното на негов гръб, искам да кажа, на гърба на неговите сценарии. Людмил Кирков, Едуард Захариев, Иван Андонов. А от миграционната тема, онази за нашето погубено село, а не сегашната за великото преселение на исляма, се написаха стотици статии и няколко дисертации. Има двама синове, но е фактически баща и на момчето, известно още като Ран, което много прилича на Филип Трифонов. Но тук трябва да уточним. Първо написа, момчето си отива, после айде много 20 не си отива и, както виждате, типично интелигентско колебание. Ту си отива, ту не си отива и неизбистрена идейна позиция, другаро Мишев, без ясно послание, не дава точна насока за зрителите, обърква младото поколение. А освен това някои по-лабилни рецензенти харесваха филмите. Баща е и на още няколко съмнителни персонажи в киното от 70-те години. Точо Булгуров, например. Иначе добър човек, къщовник, грижовен съпруг, ала понеже е бездетен, от доброта взима две дечица за осиновяване, ама временно, да види кое е по-добро и по-сгодно, да него да задържи другото да върне. Е, какво толкова на Запад, дори закупена стока в магазина можеш да върнеш и парите ти възстановяват, ако нещо не си доволен или се открият фабрични дефекти. Някой казва, че актьорът Георги Русев създал цял самостоятелен образ в киното ни на плешивата бузеста мижитурка. Ами някой трябва и това да играе. Не може всички да са Стефан Данилов и Диан Донков. Георги Мишев продължава да минава за белетрист-разказвач, защото пише разкази, но и патриархат и последната му книга «Мир на страха» ми е фактически роман, автобиографичен роман. Нищо, че се води мемуарна. Сега мемуари пише Куцо и Сакато. Всеки с някаква публична биографийка публикува мемуари, като най-често наема шерп писач. И книгата излиза като отчетен доклад по 3 месечи. А Георги Мишев е написал достоверен документален роман от първо лице единствено число, както пишат писателите. Защото онези авторите на мемуари и ментета най-често са суетни чиновници, изпълзели в иерархията или семпли и сервилни службаши. А той е талантлив писател. При онези преживяното време е само фон, върху който те изпъкват като четовни герои.
при Георги Мишев преживяното време е същност на социалните наблюдения и размишления, а той само скромен наблюдател. Ала наблюдател отвътре, там където е сърцевината на истината. Защото времето, фактите, събитията, историята дори може да се преиначава и да се лакира само отвън и отгоре, но не и отвътре. Гошо, с мир на страха ни, ти отчета успешно първите 80 години. За следващите, моля те, действи без забавене, че времето нещо много бързо зле да се променя. И мисли за заглавия, например, като страх за мира ни, че май натам отива работата. А ти си човек със здрав народен корен и сточен усет, умееш да улавяш, изпреварващо на къде е духа вятърът. Затова пиши и не се помайвай. На това място по протокола внасят кошници, букети, гербери от президентството, от Дондуков 2 и госпожа Цачева. Има забавени поради задръстване в държавата. Цветя няма и от литературен вестник, да речем. Камели, амели и момени мигли. И от словото днес, татуло и бабин, те се забавят. От Илчов баир се чуват каба гайдите на Стар български университет. От новия няма чуваемост. Но толкова от панаира на суетата. По-важни са благодарностите ми, приятелски и без превземки. Най-напред, разбира се, към издателска къща Хермес и нейния основател и стопанин господин Стойо Вартоломеев. За тази Вартоломеева вечер на внимание към един автор. Както и за Христо Гетановото дело, което Хермес върши за родната литература. Към перото на господин Боршуш, къде е? Тук има заместници господин Желев и домакинката на перото Албена, която носи ловчинска кръв и северняшко трудолюбие. Благодарности за доброволците в дебата, които се опитаха да търсят смисъл и оправдание на сбирката ни тази вечер. Композитора Кирил Дончев, българския Нино Рота, и неговата вдъхновителка Тони до него. А кой е? Чувствителният камеретон, домашният ти камеретон. Боже, а кой е италианският Кирил Дончев? Се е родил. Той е от втора рот. На режисьора Костя Биков, автор на клипа «Концентрат», каквото бъдеще очаква киното ни в следващите 100 години. Клипове ще гледаме вече, не на критическия отряд еродити Борислав Геронтиев, Марин Георгиев, професор Болидар Манов и свежия мозък между нас Кристин Димитрова. За малко да кажа свежия път. На талантливите актьори Филип и Богдан, две осъдени души, осъдени от съдбата да четат дори такива скверни текстове. Приятели,
канал. И на всички вас, които сте тук на среща ми и се лаская да ви нарича мои приятели. Наскоро прочетох в свободния печат едно голямо научно откритие за почесването при маймуните. Било за удоволствие, така се произвеждал хормона на щастието ендорфин. И приятелството също произвеждало ендорфин. Сега си обяснявам защо през въпросния отрязък от тия 80 години ми е било приятно да общувам с един Емил Стойчев и Дафинка, неговата съпруга, с Иван Димов и Цвета Каменова, с, да не объркам списъка, с Марко Ганчев и Ани Ганчева, с Люба Маричкова и Иван Андонов, светла му памет, с Кирил Маричков, автора на музиката към Дунав мост, с професор Стоичков, Венчето, нашите приятели. Няма да мога всичко да ми изброя, друг път ще продължим. Всичко това е било заради свръхпроизводството на ендорфини, хормона на щастието. Разбира се, само с ендорфин не стига, както и адреналин или тестостерон. За изкуството майче е нужно и малко дарбица. Това е причината да не стана Ернест Хемингуей. Станах само до Ернест. Ернест, което значи верен. Ернест към някои неща, но най-вече към Вера Мишева, която е. Моята Ернестина през изминалите 60 години. Така, жената примирила се с съдбата на жена на автор. Скоби да добавя, цял живот да влизаш на пръсти в кабинета на егоцентрика, да не разлееш кафето и нощем да сменя свеща, за да не огасне пламъка на авторското вдъхновение. Не е лесно да си жена на автор. Аплодисменти за присъстващите авторски жени.